Ay. Добре. Беги, добре, хай. Какво викаш? First person? Сега колко време ще свети и червено. Бат, това ми ще пи главата. Веят ли си? Това представи си, ако трябва да сложиш няколко камери такива. Та на гърба. Да, на такова, а ти ще я изтръпнеш, а ти се схванеш. А? Айде.